Здравейте, уважаеми зрители! Екипът ни се намира в село Петко Каравелово, община Полски Тръмбеш. В този брой на фолклорна трапеза наши домакини са групата за автентичен фолклор Ятрус при Народно читалище Постоянство 1926. В този брой на фолклорна трапеза ще видим няколко ястия, приготвени от месо. Нека обаче да представим нашите домакини и те да ни кажат с какво ще ни зарадват в този брой. Атанаска Петрова, Милка Цанкова. Ще ви представим касапска чорба. За касапската чорба са необходими свинско месо, сланинка, прас, лук, фиденци, черпипер, маданоз и чубрица. За целта имаме и олио. За целта е необходимо да се запържи първо месото с сланинката и лучица. Това нещо се залива с водичка и да може да поври. След това се слага мелената чорба, слага се праза, слага се и подправките. И накрая фидето. И се поднася с греена топла ракия. Разбирам, че ще бъде много вкусно и май сега е време да започнем с приготовлението, за да видят нашите зрители как да го направят. Какво започваме първо? Слагаме олиото да заври и след това слагаме месцето да се запържи, пръза, лука се запържва и тогава се залива. Колко време го запържваме? Ами да може месцето да се запечата, да може да се позачерви. След това? След това слагаме лука, пръза, леко запържваме и заливаме с водичка. И след това я слагаме и армейната чорба и опитваме вече на вкус. Ако има нужда за сол, слага се сол. Подправките, ако сом умекне месото, слагат се подправките. Това май е една от любимите чорби тук в този регион. Да, когато се заколят прасета на село и почти във всяка къща се прави тая чорба. Тя май за изтрезняване? Да, да. За изтрезняване пие се с греяна ракийца. Най-много върви. От кого сте научили как да приготвяте тази чорба? Ами още от нашите баби. Те са приготвили такава чорба и така се продължава. Предавате на младите? Да, да, и я харесват много. Много я харесват младите. За тая манджа май се използва шаренко месо? Да, трябва... Бекон. Да, бекон и... Сланика хубаво да има. Да може да си пусне сош. Да, да, да се пусне и да има вид. Какви други зимни ястия характерни за вашия регион? Това е и пача чорба, която се прави от крака, глави. Първо се сварява, след това се обезкостява, слага се по същия начин, както свинската, слага се армейна чорба и тя е също изтрезвителна. Много хубава така става тластичка и отгоре може да се сложи целинка за това. Също се прави и капама се прави, те ще направят зели. Прави се с различни меса, слага се отдолу едното месо, зели, другото месо, свинско месо, слага се овчо месо, слага се пилешко месо и най-отгоре наденички. И това нещо се слага в бивече и се слага в пища и се пече. Вие толкова вкусно го описахте, че то върви явно и с винце. Домашно ли приготвяте тук? Менно винце Петров. Съпруга ми прави хубаво вино и върви с вино. Какво сега? Докъде стигнахме? Сето е готово и го изсипваме в тинджерата, във водичката.
Колко вода сме наляли в тенджерата? Еми около 2 литра. Водата трябва да е завряла? Да, водата трябва непременно да е завряла. Сега... А осолена ли или месото го осоляваме? Не, месото не е осолено, понеже чорбата е солена. И се слага много малко, саланинката е солена и се слага много малко сол, да не стане пресолена. Това е важно да се знае. Да. Сега сложихме месото във водата. Какво следва? Следва, щом като заври да подмекне месото, слагаме пръза, лука първо, слагаме и пръза, щом месото е вряло и слагаме фидето накрая и подправките. Изчакахме необходимото време месото да заври. Какво следва сега? Следва лука. Слагаме лука. Една главичка лук. С малко сулчица. Това слагаме пръза. Колко праз? 4. Зависи от големината на пръза. Но малко повече. Да. Заври. Том като заври и ще сложим румената чорба и вече ще гледаме дали са готови подправките, това, което сме сложили. И слагаме вече най-накрая фидето. И след 15 минути супата е готова. И сядаме на масата. Да, сядаме на масата с греята ракица. За пореден път всичко в тенджерата завря. Сега в какво пръст? Слагаме зелевата чорба. Разбърквам и отново чакаме да заври. Чакаме да заври вече, щом е месцето готово. И слагаме фидето. Касапската ни чорба вече завря. Сега предстои последния технологичен процес. Какво слагаме? Слагаме фидето. Разбъркваме да не са слепи. След това се слагат подправките. Първо се слага черен пиперец, така да е пиперливо. Слага се чубричката за вкус. И целинка. Нашето село много обичаме целината. И накрая най-лютите чушки. Това като поври 10 минути, няма и 10 минути и е готова чорба. И може сядаме на масата. Да, и сядаме на масата. Касапската чорба вече е готова. Сега да покажем на вас, уважаеми зрители, как изглежда. Моля ви, нека да сипнете. А как приятно ухае. Да. От всичко с поманичко и фиденце, и месенце. И чушчица задължително? О, обязателно. Гореща или? Да, гореща. Гореща се еде, свинското се еде, поначало винаги горещо. Сега на чорбата носи греяна ракица. Да се почерпиме. Благодаря. Да. Момиче, да се почерпиме. От здравето по-голямо нещо няма. Да. На здраве, на здраве, на здраве, на здраве, на здраве. На здраве. На здраве. И се пие до дъно. На здраве. Уважаеми зрители, гарантирам ви, че и ракията, и касапската чорба, която дамите от Петко Каравелово приготвиха, си заслужават. Вземете ли си химикалка и запишете рецептата. Касапска супа. Необходими продукти. Свинско месо 1 кг, свинска сланина 300 г, праз лук 5-6 стръка, червен лук 1 глава, фиде 150 г, зелев сок 2 литра, вода 1 литър, олио 50 мл, сол, черен пипер, чубрица, целина на вкус.
Зелена равна Мурава, на Мурава с Борбере. На Мурава с Борбере, с Борбере, с Бор, с Борова. Аша на Збора Даида, на Збора на Панаира. И мойто риби там беше, Кажете ни малко повече за читалището, за вашата дейност, за наградите. Какво се случва в Петко Каравелово като културна дейност? Читалище Постоянство 1926 година е основано на 4 декември 1926 година. От наши учители и видни съселени, които са живяли тук в селото по това време. В самото начало дейността на читалището се е развивала като предимно през зимния сезон. Тогава са идвали ученици от горните класове, които са учили в градовете, и с учителите заедно са подготвили литературни програми и са изнасяли много пиеси. Представени са Многострадална Геновева, като зимите от Негород много пиеси са изнасяни. През 1959 година група жени от селото, работнички на полето, се събират и основават първия хоров колектив в селото. Тогава се поставя началото на хоровото пеене в селото. Започват изявите по местни, общински, национални фестивали. Наградите също не закъсняват. Започват и наградите с фестивалите. През 1980 година е основана групата за изворен фолклор Ятурс при Народно читалище Постоянство 1926. С първия ръководител на групата е Атанаска Найденова, бивш библиотекар. С съставянето в групата влизат предимно жени пак от полевърните бригади, от животновътството. Те са едни женички, които са имали песента в сърцата си. Те не може без това. За да можеш да пееш, трябва да е песента в сърцето ти, иначе няма начин. Каквото ще е да правиш, нямаш ли го в сърцето, песента не излиза както трябва. Започват изявите им по международни сцени, по събори, по фестивали, общински, окръжни, областни. Навсякъде са ходили тия жени, са представили песни и обичаи. Сега в момента нашата група се занимава само с песенен фолклор. Нали? Ние предимно песни, обичаи по-не изпълняваме, защото станахме в много малък състав вече и просто е невъзможно. Започват изявите, нали казах. Участвали сме на много места. В Копривщица имаме запис за фонда на Българското национално радио. В Велико Търново сме участвали на Балкан фолк. И там имаме също награда. Последните две години участвахме в Балканския шампионат по фолклор. През 2014 година участвахме в третия балкански шампионат по фолклор, Еврофолк Шива вода, град Кисария. На никого непозната група яви се и спечелихме сребърен медал и званието балкански вице-шампион. Следващата 2015 година също се явихме на този фестивал вече с по-големи надежди за по-голям медал. И чудото се случи. Явихме се и спечелихме златен медал и званието балкански шампион по фолклор. През същата 2015 година се явихме и на фестивала в село Жълтеж, в
песни и танци в полите на Балкана. Той е също фолклорен фестивал. Там спечелихме сребърен медал. Пак през 2015-та участвахме и в международния фестивал за фолклор Плевен пее и танцува. Също спечелихме сребърен медал. Значи наградите не са много вече. Медалите са тук, мога и да ви ги покажа. И сега на 11 май тая година ще честваме 90 години от създаването на читалището ни. Към читалището работят с тия същите женички. Имаме създадена и група за народно пеене, за народни песни, която там разучаваме и песни, които са, може би да се кажат, като обработен фолклор. Имаме създадена група за стари градски песни. На четвъртия фестивал се явихме и спечелихме бронзов медал в Хисаря също. Там вземаха за тая група. Имаме създадена и група с деца песни, танци и обичаи на децата от турския етнос. С тая група редовно, почти всяка година, ходим на... Пресъздаваме обичая Лазара, обичая Гиргеоден. Тук в селото имаме една много голяма черница, която е на повече от 100 години и на всяка година там завръзваме люлка и люлеем децата и който мини за здрави. Тази година къде ще участвате? Тази година по препоръка от Балканския шампионат имаме препоръка да участваме в Европейския шампионат по фолклор. Тая година разбрах, че ще бъде в град Варна и се готвим да участваме в този фестивал. Разкажете ни малко повече за вашето село. Откъде идва името? С какво е популярно? Нашето село преди 2 години чествахме 395 години от основаването на селото ни. Първото име на селото е било село Удаите. То е било турско селище. Удаите е било първото му село. След това селото се преименува село Сашево. Имаме партизанин, който е участвал в Втората световна война. Партизанското му име е било Сашо и селото на името е било на неговото име. След това се преименува Петко Каравелово. Селото се намира на 8 км от Полски Тръмбеж, където ние е общината. Жителите на селото са около 1750 човека. С какво се препитават? Ами тук предимно са застъпени няколко занаята. Растениевъдство, занимаваме се с земеделие. Пчеларство също имаме. Имаме много хора, които отглеждат пчелички. Даже едната госпожа, тя има много пчели в къща, в тях, и тя се ги прегледа както трябва. Предимно от турския етнос хората се занимават с тинекеджийство, с строителство. Те са по-така застъпени при тях тия занаяти. И животновътство също имаме при нас. Останали са още животни в село? Ами, горе-долу намират се тук там по някое животно. Има някои хора крави, имат и овце, има и животни, такива домашни животни, като кокошки, птици, такива животни. Традиционните, които има в едно село. Разбрах, че преди години тук така много са се занимавали с бобарство. Да. Той за нея също е бил застъпен много тук преди доста години. Да. Да. Преди много години се развиваше и бобарството тук в нашето село, но сега вече то просто и в самата държава няма не е застъпено така, пък няма вече кой да се занимава с той за нея. Какво си пожелавате на вашата група? Има ли млади хора при вас? За какво мечтаете? Ох, мечтите ни са много. Най-напред искам да пожелая на всички женички, които са тук при нас сега, да бъдат здрави. Защото от здравето по-хубаво няма. Да имат разбирателство в семействата си. А останалите работи се спостигат постепенно. Тая година и миналата година, 2014-2015, мога да кажа, че направихме един генерален ремонт на сградите на библиотеката, защото библиотеката и салона са в отделни сгради.
на библиотеката и на салона направихме генерален ремонт. Това беше благодарение на кмета на селото, кмета на общината господин Чакъров и на целия общински съвет, които отпуснаха средства, за да се извърши този ремонт. За сега още не сме се нанесли в библиотеката, защото ремонта просто завърши много късно. Времето не беше подходящо да се принесат всички рафтове и книги, които трябваше. И просто изчакваме времето да се оправи и ще започнем пренасенето в нова, почти новата библиотека. И само да ми кажете, колко тома е фонда на библиотеката? Ще ви кажа, библиотеката ни разполага някъде с около 15 000 тома. Библиотеката ни е много голяма, с много хубави книги имаме застъпени. Да, имаме класици, много класическа литература. Имаме всички български автори, имаме по застъпени всичките им произведения. Имаме и детска литература, но която винаги се не достига. За децата книгите вечно не достигат. Кандидатствали сме по много проекти за книги. Много рядко са ни отпускали пари, средства от Министерството на културата. Това може да бъде едно голямо пожелание. Министерството на културата да обърне внимание повече на читалищата, да отпуска средства за литература и за ремонти, където трябва, защото читалищата са едно огнище на българщината и не трябва никога да се забравят. Уважаеми зрители, продължаваме с представянето на вкусните местни рецепти от в село Петко Каравелово. Сега ще имате възможност да проследите как в Петко Каравелово дамите от Ятрус приготвят зеле с свинско. Бихте ли се представили да ни кажете как точно се случва това при вас? Казвам се Елена Симеонова. Риана Йорданова. Как сега ще го приготвите? Някаква по-специална технология? Ами ние ще приготвим свинско с зеле, което се приготвя на местни заговезни. Месото трябва да е мармуринарано около 1 кг. Зеле около 2 кг. Трябва да има червен пипер, сол, нали, зависи от зелето колко е солено, и олио масло. Ами първо се запържва
месото, за да се мраморира месото се запържва, за да се запазят вкусовите качества. След запържване на месото се слага зелето, към него след това се слага и вода и червения пипер, солта, захлупва се с капак и започва да се готви на бавен огън. Само да отбележиме една подробност, че вие ще го приготвяте на жив огън, не на печка. Ще го приготвим в тиган и на жив огън, да. Пристъпваме към първото поставяне на тигана на огъня. Поставяме тигана на огъня. Вземаме, слагаме и олио от масло, за да не загори. Една чаша олио масло. След това, след като позаври олиото, слагаме месото да се запечата. Месото трябва да е тлъсто. За да може да си пусне зелето, обича да е блажно. Да е блажно, да. Сега запържваме месото. Доста мазнинка пусна. Да, зелето трябва да е тлъсто, блажничко. Така го обичаме. Може да кажем за зелето, на село се го приготвяме в бидони. През есента, като зелките се почистват, разцепват се на кръст, слага се солта, залива се с водата и така зелето става кисело, което е много вкусно. След като вече е готово кисело, се слага две шепи ечемик отгоре, който пониква и запазва с въздуха окислението и зелето така се остава кисело през цялото време, нали, без да стане повече кисело. Тук в района доста зеле ли се отглежда? Ами тук почти във всяко домакинство, всяка къща се произвеждаме зеле и си правим бидони за зимата. Докато месото кръкли на огъня, докато се запържва, ще ви помоля да ни разкажете малко повече за вашата група. Кога е създадена, какви песни изпълнявате, от кого сте ги научили, на кого ги предавате? Групата ни за изворен фолклор Ятрус е създадена 1980 година. Песните ни са предимно сватбарски, жатварски, любовни песни, песни за децата. Това са ни песните, а тях сме се ги записали от нашите баби и прабаби. Как сте ги съхранили? В смисъл, в някакъв сборник или? Ами да, имаме ги в книги записани, но сега имаме също и на ленти. По-рано беше с магнитофон. Записите ни са такива, да. След това вече на касети, на дискове, да, съвременяваме. Има ли приемственост във вашата група? Идват ли млади хора? Ами, за съжаление, в момента няма млади хора, защото младите хора работят и просто не могат да идват на репетиции, заети са. Това е. Но успехите ни са големи, което само за 2015 година имаме два сребърни медала и един златен. Сребърният медал единият е от Жълтеж Габровско, другия в Плевен и златният медал от Хисаря. Колко песни имате в групата? Колко песни знаем? Ами, ние знаем над 30, може би около 40 песни, но в момента на фестивалите ни се явявам по 4 песни, нали? В границите на 10 минути. Общо взето тук от района ли са или тематично? Не, тия песни са точно от нашето село, от нашите баби. Не от съседни или записи от други. Местни песни. Месото вече е готово, какво следва? Ами следва сега слагаме зелето, слагаме вода,
червения пипер и солта, захлупаме с похлупак и зелето трябва да се ври на умерен огън. След зелето е нужно да се долее още малко вътрешка, да може да повари. Добавяме червения пипер и солта. Разбъркваме. И го оставяме да се врием. Колко време? Ами, зависи като време с цето. И отново на жар. Медал. Така се получават вкусотийките в нашето село. Любопитни сме вече да видим как изглежда зеле с свинско, приготвено от нашите майсторки, готвачки, и нека да ни покажат. Махаме капак. Уха е много вкусно. Може да сервираме вече свинско с зеле. Обаче уха е много неприятно. И мръвките са големи. Да. И е тлъстичко. Както се обичаме. Да. Зеленце със свинско и червено винце. На местни заговезни, зелие с винско, с вино, приготвено с желание. И може да си кажем на здраве. На здраве. На здраве, уважаеми зрители, а вие запишете рецептата. Свинско с кисело зеле. Необходими продукти. Свинско тлъсто месо 1 кг. Кисело зеле 2 кг. Олио 200 мл. Червен пипер 1 супена лъжица. Сол на вкус. Да!
едно от традиционните ястия, които се приготвят на местни заговезни в Петко Каравелово. Това е варена кокошка. Как е приготвена, ще ни разкаже нашата любезна домакиня. Казвам се Божанка Димитрова Иванова и традиционно за местни заговезни приготвим ми кокошка, домашна, сварена и я посоляваме с червен пиперец, вкусена с сурчица и още димяща се поднася на гостите. Някаква гарнитура към нея? Зимните гарнитури. Зели, трошики разни, който каквото си приготвил и слагаме към кокошката. Гледат ли се още пернати по дворовете тук? Гледаме, имаме доста. И бройлери гледаме, и местни кокошки за яйчеца, да си домашна. Приготвена по традиционна Петко Каравеловска рецепта. Да, точно така, по Петко Каравеловска рецепта. Колко време я варихте? Приблизително към час, час и половина и вече е готова. Зависи от възрастта на кокошката. Нали, то си младичка, по-млада от нас. Добавяте ли нещо в бульона, в който ври кокошка? Да, в бульона, когато кокошката завриса, припенва, тогава се слага солта, в водата се слага главичка лук, кардамон, босилек, за да стане по-вкусна. И от самия бульон, после може да си приготвим чорба пилешка или пък урисна фурна, който както обича. Благодаря за така представените рецепти. Въведохте ни в атмосферата на празника. Надявам се, че и за нашите зрители е било полезно и приятно да бъдат с нас. Вие, скъпи зрители, останете с фолклорна трапеза, за да видите какво ще сме подготвили за вас. Старопланински събор Балканфолк. Съборът оглавил възраждането на българския фолклор. Форумът с ежегодно участие на хиляди български и чуждестранни изпълнители, участници от всички възрасти и представители на десетки държави. Юбилейното 20-то издание на Старопланински събор Балканфолк ще се проведе от 12 до 22 май 2016 година в царствения български град Старопрестолно Велико Търново. Едновременно с събора ще се проведе и седмото издание на българския национален шампионат по фолклор Еврофолк. Нека заедно да продължим традицията и сътворим най-мащабния празник на българския дух – 20-тият Старопланински събор Балканфолк. Защото зад нас е паметта на предците ни, пред нас са очите на децата ни. Фолклорът – живата памет на човечеството. Под това мото предстои да се проведе 6-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk от 18 до 28 август 2016 година в едни от най-красивите български курортни селища – Бургас, Несебър, Слънчев бряг, Обзор и Свети Влас. Музикални изпълнители от цял свят ще представят фолклорното богатство на своите култури. Право на участие имат успешно преминалите предварителна селекция, вокални групи, танцови състави, фолклорни ансамбли, духови и народни оркестри, индивидуални изпълнители. Наградната система включва златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи, както и номинации за голямата награда Златен Орфей. Гран-при Златен Орфей, диплом абсолютен световен шампион по фолклор, парична премия и световна популярност очакват победителя. Заповядайте и нека фолклорът бъде с вас! Следващото ястие, което се приготвя на местни заговезни в Петко Каравелово е дърпана баница. Как се приготвя, ще ни покаже нашата домакиня Мариана от групата за автентичен фолклор към местното читалище. След всички вкусни гозби идва ред и на баницата. Сега слагаме около килограм брашно. Трябва ли да е предварително пресято? Разбира се, че трябва. То е пресято.
да може да стане хубава пухкава баница. Така. Слагаме сол, една чайна ложичка и оцет, една супена. Така. Наливаме вода. Колко? Ами е колко килограм? Литър. Точно. Да може да направим стол. Правим си го като кладенче и постепенно започваме да бъркаме, докато се получи. Често ли правите такива бани? Да, аз обичам да меся. Правя си пити, баници, всевъзможно всичко, което като си видя нещо на в интернет и ми хареса и си го правя. А кой ви научи да месите, да дърпате? Баба. Ех тия баби! Да, баба. Аз много от мъничка обичах да се занимавам с кулинария. Готвя всичко. Всичко се правя, нали? Но и торти. Много пъти торти правя. Каква плънка ще сложим? Баницата ще бъде със сирени. Само със сирени. Замесваме меко тесто. След като се замеси и се прави на топчета, малко да се почини и след това се раздърпва, слага се плънката, навива се и се поставя в тавата и се пече. Колко време трябва да си почине като го замеси? Еми, то зависи от... Трябва ли да е топло? Да, точното исках да кажа, че трябва да е топло и зависи колко е топло, но ще се постараем да за 15 минути поне да се отпусне. В този случай ще загреем и олиото и като и топло олиото също, нали, може да помогне да се раздърпа. Задърпана баница, характерно ли е това, че не се слага яйце, защото за точеното обикновено, или това си специфично само за местни? Да, не се слага яйце, нищо, защото тя е по принцип по маслена такава. Повечето, нали, като направиш топчетата и то се потапя в олио, и като и тя става, няма нужда от допълнителни неща, нали? Просто... Оцета ли помага за по-доброто разтегля? Да. Похвалиха ви като една от най-добрите гласовити певици в групата. Коя е любимата песен и какво ще попеете на тестото, докато го месите? Аз нямам любими песни, мен всичките ми се харесват. Ами, ще ви спея една автентична, която съм се представила с нея на много места. Сигурно сте печелила и награди? Да, имам дипломи, награди и все. Всичко, което съм заслужила. Коя песен ще ни изпеете? Влига пее на Мита Стойчева. Това е най-емблематична песен на тази изпълнителка. Да. Ами нека да ви чуем тогава. Hey.
напитките за нашата баница вече втасаха. Сега да видим майстор лъка на нашата домакиня. Да, след като се по-отпусна тестото, може да пристъпваме към раздърпването на своята баница. Май трябва да човек да има много чевръсти пръсти. Да, и да няма маникюри, защото са късо на маса. Може и да го не... Корите, които ползвате, са направени, тестото, всичко е умесено. Да, да. Колко голяма трябва да е кората? Еми, доколкото може да се разпъне. Да излиза от тавата или? Ами аз не го правя върху тавата, аз си го навивам. Какви плънки могат да се слагат и са за предпочитане на тази баница? Ами, всякакви. Може и с лопуш, може и с кайма, но всичко, каквото пожелаеш. Всякаква плънка може да се сложи. Така, слагаме сиренцето. Допълнително мазнинка на кората слага. Да. Слага се по-мъничко. И завиваме. И по този начин. Бързо и лесно. И да. И вкусно. Това ще го разберем накрая. Потапяте го в олиото, за да може лесно да се раздърпа. Да, иначе няма. Ще лепне. Няма да може да се разпъне. А умеете ли да точите? А, да ти кажа, те ми е по-лесно. Не, че не мога, мога, но много рядко. Точа. По принцип, е така ми е по-бързо и по-лесно. Така ли стават по-вкусни корите за бани? По принцип, да. Може би защото по този начин не се сплесква тестото? Ами, да. Те стават по-бухкава, по-мазничка, по-вкусна или така. Може да кажа, че придобиват вкуса на тия, където ги правят по... Да. Общо взето бързо става приготвянето на тази баница. Който го може. И който има желание. Еми, Павел, може да има желание, но ако не може да го приготвиш. Ще оставим ли после да престои, за да отново да втай? Не. Направо се слага за печене. Трябва ли да е загрята предварително фурната? Не. Постепенно се пече. Тя не е с мая, няма смисъл от натъклател. Да се остави да се втасва. Колко време е необходим? За печене? Да, около 20-30 минути. На 180-200 градуса. Но обикновено на 180. По-бавно, да може да се изпече. Дърпа се доколкото и възможно. Сега предстои последната кора. И завършваме с раздърпването. Предстои печенето. Най-важно. Вие сама ли си правите сиренето? Не, аз не правя.
Имам възможност, ама време нямам. Разбрах, че приготвяте и умеете да правите кашкавал, домашен кашкавал. Да ни споделите тази тайна. Ами в 4 литра прясно мляко, сварява се, слага се 7 лъжици сол, супени, и като повре 10 минути, едно пакетче лимонена киселина. Пресича се, повре още 10 минути и се изсипа в тензух, подсежда се и притиска се с нещо, нали, да може да се подсиди. И това е нищо особено. Само трябва да имаме домашно мляко, хубаво. Хубаво, да, да няма вътре някакви примеси, например, вода или нещо, което някои хора го правят, нали, като го купувате. И така. Това е нищо особено. За сиренето, нали, то си има там мая, която се продава. На литър се поставя 5-6 капки от маята. И също така, нали, на 5 литра, да речем, ще сложите 30 капки. Слага се в тензух. Цити се, след като се прецеди, също се притиска, нали, с нещо, което да имате някаква тежест, да може да се изцеди. Готово за консумация. Ако искате прясно, ако искате в саламура, както, нали, се пожелаете. Според вкуса. Да. Това е. Вървим към финала на нашата вкусна баница. Да, ето привършваме. Само да кажем за нашите зрители от замесеното тесто, колко питки излязоха, колко кури? Ами, от килограм брашно излязоха и литър вода, излязоха 6 питки. Тъкмо за една нормална тава баница. Дали, ако желаете за по-голямо, за по-голямо количество брашно, всичкото е в повече и случайно. Сега? Сега предстои печене. Дърпаната баница вече е готова, опечена. Да благодарим на нашата майсторка и на баницата и на песента, Марияна Йорданова. Благодаря и аз. А ви, уважаеми зрители, запишете рецептата. Дърпана баница. Необходими продукти. Брашно 1 кг. Вода 500 мл. Оцет 1 супена лъжица, сол 1 чайна лъжица, олио 200 грама, сирене 350-400 грама. Уважаеми зрители, за днес гостуването ни в Петко Каравелово приключва, но само до следващата седмица. Ако днес видяхте ястия, които се приготвят за местни заговезни, то следващата седмица очаквайте още по-интересни и нетрадиционни, които домакините тук приготвят за сирни заговезни. До следващата среща! Како се е Да е поискам шаида, да